Мила си както винаги, Лорче. Какво правиш? Имаш ли малко време? Нищо, работя. Ама кажи. Помниш ли Иван от стария ми клас? Претърпява инцидент и докторите казват, че може да се възстанови, но няма да е хич ефтино. Трябва да измислим. Да, определено трябва да помогнем. А какво да направим? Ние сме само ученици. Добре, нали правим училищен подкаст? Не много успешен, защото ти си водещ, ама все пак. Може да поканим майка му, да разкажем за него. Борисе, трябва да е нещо различно, да предизвикаме интерес пред повече хора. Нас ми гледат 100-200 човека, от които роднини, приятели и тук там е някой заблуден. Може да го направим в зала. Голям си оптимист. Искаш да се излагаш на живо? Хората ще се спят на 5-та минута. Или пък... Няма да съм само аз. Ще поканим и други. Нали сме ученици, ще го направим яко. Учителите ще помагат. Ще стане супер. Аха, може и публиката да включим. Ще стане хем забавно, хем образователно, хем с кауза. Може и клипче в началото да пуснем, за да разкажем кои сме ние, каква ни е целта, идеята. Да, примерно забавни моменти, стати от предишни гости на подкаста, пък и да не забравим твоите гафове. Добре, ама да е без билети, само с покани. Но пък, как ще напълним залата? Споко, ще я напълним, пък останалото ще го измислим. Супер, Лорче, правим го. Ние сме си такова. Добре, да стигнем до младите. Вие не сте ме инструктирали какво да кажем. Аре бе, Борисе, кажи правилно един път репликите. Въображението е двигателя на човечеството. Това, което трябва да пожелаем е да мечтаете. И успешните хора не се отказват никога. Здравейте, мили хора! Аз съм майката на Иван Венциславов Ангелов. Той претърпя нелепи инцидент с мотор. Счупи си гръбнака. През 3 седмици сме в Плевен на рехабилитация. Когато сме заедно, сме по-силни. Благодаря на всички!